Точно това е, че има колоници, то тя е алчна, не ти. Да правим това ма дразни, че да прави алчен тебе. Съм алчен, където ти ме заплащаш същи, ще да направя още 2 години. Седмото да направихме на 200 хиляди, също ти казва. Това беше. То беше от една стая приказката за това, за да излезе. Помна, ама как да иде? Ама поне брат се съгласи да... Ето, сега аз не спомня стадето от Дил, никъде не са го повторили го езика. И като се съгласи са, като ти си клекнал, че ще има ограда, затова се е съгласила. Да, Ти оная, знаеш какъв разговор, дето ти казах адвокатката. Първо трябва да видим скицата, как ще делите толкова малко, нали, за нея това не може да се случи. То законно няма как да стане. Да, аз сега казвам, че си прав в случая. Що да ни извикаме някой да измери като толкова иска да е? След като След. направила, после да сме викали. Защо да е след? Аз съм си бил закрил лицето с огради. И сега... Русия ме правиш, никак ме правиш. Ние от такива пъти ти имаме 10 метра, ти имаш 50 метра. И колко по-широко на 10 метра 20 квадрата и остава още 20. 40 квадрата, а ти отпред имаш 140. Отзад имаш повече отбор. Законът е отбор. Отборнища. Не знам, мои какво е, Абе, сега... И да почнем да пълна гълъбарника тогава. На нас място тогава, ще не бъде се повече. Трябва сме толкова пък Тие тук е модерни, ще излезе тогава, ще излезе 5 лева. За 1000 лева, също направите вратата. Това ще излезе 1000 лева. ние път да... Даже като сети, че върват на добра работа, даже викате не трябва да го плаща, трябва двамата. Плащаш ти, той не плаща работа, да не направиш от твоя пари. Те патри на... Ти си е с лошото, аз съм дал лошия добре. И като се прави да нещо да място, да е еднакво, като се въртеш, да накараме да сме на нашата, като се завява и ги пожарим. Еднакви да се заключат хубаво браво. Знаеш какво, като прави огради, хич ми трябва да ти върти. Да си прави хич няма да изтъпа. Не мисля, че стъпа. Работа като добре един ден, изобщо няма... Да вика някой да му слугува. Да си прави огради, хич чужи врата не ще. Не, то лошо, че тръбите са ни там. Някъщи спасени тръбите там. Стане нещо, както се запуши. Не може да излезе. Но е да смотим, това не знам. Но ние трябва да си имаме достъп до тази врата, това е входно. Аз това не е много тогава му подразни, че тя ще ми казва откъде ще влизам. Откъде, но къде ти стоиш след нас? Трябваше да го помисли нейния вход да е от другади. Да, тя по проекта така. Ай, каквото да се го говорим. Решила граждани, продавай, си решила да продаваш. Какъв те? Дали идвали ли стават? От тук и ходили бухуци. Глупости са това листата за оправдание. Аз нещо да съм ми казала, да съм ми направила проблем. То сигурно повече идват от там насам, но те като ограда ще ги спре. Оградата какво ще ги спре? Не е това причината, това само да си намеря оправдание. На такова президента ще минава през градината. И те ограда тук на къде са основи, т.е. се копаят, те утре са на тук цялата ще. Ченска долу, където е равна хубава. Мисля, ограда може да я направят. Трябва и там на въобще има чупка, да се ползва цялата ограда притиска. Тези диагонали, тук ограда, тук. Не знам, работа. Сега въобще работа няма визитна. Да, трябваше му работата, това нали той го прави? За всичко, колко места съм говорил с това, дето има работил, викат, не ми говори за това, викаш, това не е, че няма.
ме накара да взема 4 турби цимент, ще слага повече цимент да стане, да не пада. Да стане по-здрава. Зилката аз гледах в началото, че едва 20 цимент. Той вече измаза половината, 30 дърва стоят. И какво Тук стана? е бебане, те чертишите от цимент. Ти много си взел, ти толкова ми каза. И двете останаха и стояха 2 години и ги фърлих. Те се спартиха. Не знам, Вече това нямаше, просто не пада, ама нямаше да такова, ще изкарат на няколко години още. Не се радва. Надила си го на Не, много се хвърля преди на лятърът. За оно е грозно ограда, отзад ти взима 30 лева за 10 метра ограда, тук за 5 метра са тия скъпи тухли. И тя ще излезе по-скъпа от една ограда отзад. В принцип това трябва да се годили, но... Не, кажи, ние не искаме ограда, ти искаш. Така и кажи. Не мога да даваш това да си. Плюс това кажи, ние не приличваме за ограда, ти си тази да ти искаш. Тя вместо да си направи ограда между бранчето и с един ден с нея може да има проблем. Четири?